Цените на тока на късо съединение. Има ли политически мотиви в предложенията за поскъпване на електроенергията и парното? Възможните решения и социалните и икономически последствия. Калоян Стайков, Институт за енергиен менеджмент. До кога ще поскъпват храните? За ДДС-то, с което облагат трапезата ни, за икономическите намерения на новите управляващи, предприемачът Кирил Вътев. Запазената марка Марио Гаврилов, 19.30, 16 декември, четвъртък, в ефира на TV1, в социалните мрежи и на tv1.bg.